Истинската жена не си тръгва от мъжа. Тя си тръгва от отношението. Истинската жена няма да изневери на човека до себе си, но на глупакът, който не обича и цени всеки път. Истинската жена се цени. Ако не може да поддържаш огъня в очите й, те угасват. И няма да може да ги запалиш никога повече. Ще видиш само купче на пепел. Тлееща. Такава жена не се причупва, то няма какво да щупиш повече. Станала е адски гъвкава. Тя е като вълна, носеща се на повърхността на океана. Истинска жена трудно се носи на ръце, защото цялата е в рани. Препоръчвам ти да не я носиш на ръце. Повече болка ще й причиниш, без да го осъзнаваш. Просто я дръж здраво за ръка. Тя наблюдава отношението ти. И само леко да усети страх и неувереност от теб, ще си тръгне и няма да се върне. И безмълвен ще гледаш отдалечаващия се силует. Мъжка болка. Влюбените знаят защо.